Жители на квартал Манастирски ливади разказват, че съоръжението пропада и е опасно, както за пешеходците, така и за автомобилите, които преминават. Хората от години настояват мостът да се укрепи и да бъдат изградени тротуари. Има опасение, защото е натоварена улицата и не могат да се разминат. Някой път, ей тук, кръстовище, по пет коли се събират, едно натам. Еми, има опасност да падне някоя кола. И деца вървят, ученици и моята внучка. Имате ли притеснения, когато минавате от тук? Не, що минавам пеша, не. Но с кола, да. Моста е изключително натоварен и проблема, който се появява е когато се има обилни валежи, се задръства и реката е имало случай дори да прелива през пътя. В момента е разрушен от лявата страна, почти е готов да падне пътя там, може да видите, да заснемете. Общо взето това е, не е изграден както трябва съоръжението, не е обезопасено другото, което е. До няколко месеца се очаква да стартира обществена поръчка и да започне основен ремонт на съоръжението. Това съобщи за България On Air кметът на район Триадица Димитър Божилов. В момента сме преминали към възлагане на работни на СМР дейности. Включва изцяла подмяна на настилката, регулиране на тези комуникации, които преминават в момента, така във въздуха стърчат, те ще бъдат скрити и обособяване на пешеходен прелез над реката, тъй като в момента е осигурен само автомобилен такъв. Кметът разговаря с хората от квартала и ги увери, че проблемът ще бъде решен.